Нека има двигател, има всичко. Давай, давай! Бягай, бягай, бягай! Бягай, дебил, бягай! Бягай, дебил! Давай! Айде, давай! Върни я зад или Якове! Няма двигател, бе. Дай! Стига, няма за какво губиш време ценно. Сега трябва да спре. Това най-бързо ще трябва да контрирали, бе. Това ще я върши. Няма, тя той на мотора пуска, или той ще я заключи. Не заключи. Давай, си! Така е! Кой е? Аз заключи, Деля. Бягай, бягай, давай! Дай му газ, Юли! Дай му газ, бе, дай му атака! Дай му газ, бе, давай му, бе! Нищо, той каза, че не работил хубаво. Не работи, бе. Дай, ма нека Абе, трактор се изтегля. Аз да ли песката. Що по-добре трактора да извиси? Не, 10 минути му взима, стане една минута. Не ли? Да, стане с нас за една минута и 40 секунди. Браво! Баба!